Древните българи са познавали космическата геометрия. Те са боравили свободно с числото Пи, спиралата на Фибоначи, златното сечение и са автори на първата мерителна система на Земята. Следи от тези познания можем да намерим още в най-далечно минало, където са ги използвали авторите на Варненското енеолитно съкровище, станало известно в цял свят като най-старото обработено злато в света. Използването на тези мерителни пропорции могат да бъдат засечени и хилядолетия по-късно до строежите на Първото българско царство. За тези открития миналия сезон ни разказа доцент Христо Смоленов. Той и неговите колеги-изследователи изучават внимателно колоната с надпис на Каномуртак, която днес се пази в Велико Търново. Мерят и анализират градежите на старите столици Плиска и Велики Преслав, националната емблема Мадърски конник, както и археологически резерват с Боряново и неговата Омуртагова могила. Откриват, че въпреки че са строени в различни епохи, те влизат в една перфектна спирална Фибоначи. Заключението е, че това знание е препредавано през хилядолетията. Намерихме неща, които после ни накараха да продължиме до днешна дата. И още продължаваме да разгадаваме онова, което Омуртаг е знаел. Под Омуртаг разбирайте древните българи, които са носили познанията, а Омуртаг като творец ги е обобщил и ги е внедрил в градежите. Екипът изследователи се вглежда в мярата, записана в Омуртаговата колона. В нея Канът казва, че разстоянието, което е използвал в градежите си, е 20 000 растега. Анализът показва, че тези 20 000 растега не са произволно избрано разстояние, а мяра съобразена с вселенската геометрия. Един растег не е равен на една човешка крачка, а вероятно на конска дължина и е дълъг 2 метра и 14 сантиметра. Става дума за нещо много по-древно. Растега от по 2 метра и 14 сантиметра, грубо казано, определя свещеният стандарт. Има връзка между тази метрика от Варна, която е на 6500 години минимум, и мярата, която Омуртаг използва. Нещо повече, има начин да се покаже, че размерите на тронната палата в Плиска и в Велики Преслав, размерите на двореца в Плиска, размерите на храмовете в Плиска и съответно голямата базилика, която е недалече от цитаделата в Плиска, те са тясно свързани и изразими по прост начин с тези древни златни стандарти. Какво обаче може да означава тази свещена мяра? Те са носили мярата, която от векове. Тя е съчетание от познания, наследство, наблюдения. Като имаме предвид, че Омуртаг, по данни на автори, е бил и астроном. Той е наблюдавал много добре Луната и планетите и ги е знаел. И най-вече всичко е свързал с Луната. И с самата Земя като космичен обект. Не като терен. Защото той казва, като измерих Земята. Това не значи, че с крачки е вървял и е мерил. Нито че с кон е броял стъпките на конето. Той по някакъв необясним за нас начин, всеки сам да мисли как за нас той е получавал информация от някъде, е пресметнал и знал какво значи 20 000 растега. Възможността Каномуртаг да е знаел каква е обиколката на Земята по времето, когато официално Земята все още не е била кръгла, е изключително изненадваща. За съжаление, ние днес мислим, че древните хора са знаели много по-малко от нас и гледаме с лека надменност, когато говорим за тяхното знание. Двайсет хиляди растега
42 км и 800 метра. Да. Как го е мерил това? Ние не можем да кажем. Наистина е загадка. Загадка е. Но реалностите са такива. Но ние само го установяваме. И той е знаел, освен всичкото, пропорциите на числата. Знаел е играта с числата, в кавички играта с числата. И е боравил математически с алгебрата така, че при построяването на всичко това, което каза Христо преди малко в Плиска и Велики Преслав, той е използвал сакралната геометрия. Това не са знания, които човек може да придобие, гледайки нощем небето. Това са знания, изключително дълбоки и сериозни, които показват, че древните българи са имали връзка с космоса. Кана Сюбиги Омуртаг е използвал мярата от 20 000 разтега, но се оказва, че това е разликата между земният екваториален диаметър и оста между полюсите, сиреч полярният диаметър на Земята. Разликата между екваториалния и полярния диаметър представлява точно 42 км и 700 и нещо 800 метра. Удивително! Тоест, 1000 пъти по тези 20 000 разтега, за които той на два пъти пише върху Омуртаговата колона, са точно 42 800 км. Но това е точно разликата между апогея и перигея на Луната в нейното орбитално движение около Земята. Перигей се нарича минималното отстояние между Земята и Луната, която се движи около Земята по една елиптична орбита. Не точно окръжност. Апогей се нарича максималното разстояние, на което Луната се отдалечава от Земята. Е, удивително е, но разликата между апогея и перигея на Луната спрямо Земята е точно 1000 пъти мярата на Омуртаг. 1000 пъти по 20 000 разтега. Всеки може да отиде да се разрови в написаното в археологическите томове за размерите на двореца в Плиска и Велики Преслав. Може сам, ако не вярва на друго, да измери с обикновена рулетка или с въже тези разстояния. Да ги изчисли, да ги съотнесе и да види, че всичко в тези феноменални каменни градежи, в несъкрушимата памет на тези каменни основи, е заложено знание, което потвърждава нашите дръзки хипотези. Величието е на страната на древните българи, а недоразбирането е на страната на тези, които хиляди години след тях не смеят да повярват на кого са наследници. Тук е драмата. Възможно ли е това? Има ли начин Кан Омуртаг да е владял това знание? Откъде го е научил? Кой му го е преподал? Въпросите са толкова много. Знаете ли, в своят спор с един византийски проповедник, Кинам, Омуртаг казвал, че вярва в този Бог, който е създал Слънцето, Луната, Земята и планетите. Вярата на древните българи не е била явно езическа, а е била по-скоро космическа. Имаме един забележителен антрополог, член-кореспондент Йордан Йорданов, който направи изследване на повече от 80 черепа от древно-български произход. Около така наречената седма чакра, тук, на върха на черепа, българите са правили частична трепанация, т.е. отнемали са част от дебелината на черепната кутия, без да я пробият, т.е. без да нарушат хигиената и съответно целостта на този мислещ организъм, който е човекът.
човешкия мозък. Отнемат, изтънявайки костта, частици от нея с размери, примерно на монета от една стотинка, обикновено разполагат тази фигура под формата на кръст или на триъгълник около седма чакра. И ние смятаме наистина, че това е била технология за изостряне на сетивността на тези хора, някои от които може да са били и колобри. Когато детската фонтанела не се е затворила, някаква велика сила води безопасно малките деца през трудностите на живота и ги пази. И те по някакъв невероятен начин, който още изобщо не е осмислен от традиционната наука, се умяват да се ориентират в този свят. Може би, в крайна сметка, древните българи по подобие на малките деца са имали желанието да останат свързани с космичния разум. Защото, в крайна сметка, когато говорим боговдъхновените българи от онази епоха, ние точно това имаме предвид. Говорим за способността на тези хора да споделят гения на Вселената и да бъдат водени от тази сила, която е съзидателна и която е обща, както за нашето творчество, така и за космичното. И нашата цел с Симеон беше да разкрием цялата съкровищница на този забравен, велик монолит от знание, да направим така, че българите сега, младежта на България, да започне да гледа с друго око на своят произход, защото това не са просто имена от някакъв именник на българските владетели. Става дума за велики хора, които заслужават наистина по-амбициозни и по-самоуверени правнуци.